Още помня как той ме благослови още в началото на първата ми кандидат президентска кампания, но няма да забравя неговите думи, че вярата в доброто трябва да ни обединява и крепи като народ. Това ли трябва Благодаря. Да е урокът, който да научим господин президент? Много уроци имаме да учим от него.